Не го знам със точност. За това е центъра на Серес. Това е най-централното място, през което в момента минаваме. Тези неща пред вас, които виждате, това е коледната украса, която не се сваля. И до сега не съм видяла да бъде открадната. Ето това е една от най-хубавите сладкарници, а също така и много питки и различни видове хляб се произвеждат тук. Центъра, площадчето на град Серес е това. С шадравал не работи, за съжаление. Много птички има тук, които хранят жителите. Това са централните кафенета. Все още са празни, но най-вероятно след малко ще бъдат запълнени. Тази черква типично в византийски стил в ляво, която виждате, Свети Николай. Но тя е ново построена, не е стара постройка. Старият манастир в региона, Тимио Продромо, построен през 1270 година. И въпреки многократните разрушавания, ограбвания, на които е подложен през вековете, и в наши дни е един образец на византийското изкуство. Между другото, трябва да ви кажа за ваше сведение, че този манастир е ограбван и от българите по времето на нашествието на българите в този регион. Откъснати от света, между тях има лекарки, учителки и разни други специалисти, така че те се обслужват сами, произвеждат в манастира всичко сами, за да се изхранват. Би трябвало да има, защото срещнахме изключения, 33 възела. Като тези гривнички се изработват от монаси и монахини, по време на изработката на всеки стегнат възел, докато направи възела, а монахинята е казала една молитва. И колкото са годините на Исус Христос, 33 възела се правят с 33 молитви. И след това всеки християнин може да си закупи такава гривничка. Обикновено те имат едно манисто или кръстче. Ами, честно да ви кажа, около 3 евро мисля, че беше такава гривничка. Но аз ви съветвам да си купите. А от вътрешната част на дрехите, между другото, те се правят от расло на свещеник. И вътре в тях има памуче, което е напоено с миро. Ми някои ги казват амулет и някои по друг начин. Аз честно да ви кажа, не съм сигурна как е точното наименование. Между другото, когато е спокойно времето, този участък, който в момента минаваме с автобуса, го минавам пешком. И е много хубаво, обаче не смея да рискувам в момента. Много е красива природата, отвън и миризмата, която се носи, е страхотна. Можете да си направите много красиви фотоси тук. Тук да ви фарм. Я искам да ме намокна тая пожева в водите.